Симеонова, на 17 години, от град Сливен. Уча в професионална гимназия по икономика, професор доктор Димитър Табаков, специалност банково дело и съм 11 клас. През свободното си време обичам да пътувам, да рисувам, да прекарвам време с близки и приятели. Заместник-председател съм от 3 години, което за мен е много голяма гордост, защото всяка година с парламента реализираме много кампании и осигуряваме много средства за благотворителност, както и за нашия богат училищен живот. Имам щастието да участвам в училищния ни театър Мечтание с роли в пиесите Домът на слънчогледите и Иван и Мария. От 3 години съм водеща в училищни и градски мероприятия, като мис и мистер иконом, номинации, награждавания и концерти. През април 2024 година бях избрана за водеща на много значителни събития за нашия град, а именно Национална научна конференция Предприемачеството през погледа на младите хора, под егидата на професор доктор Спартак Кераметчиев и доцент доктор Офелия Кънева, с участието на много икономически гимназии от страната. Ние, младите хора, гледаме смело в бъдещето, но и пазим, помним и уважаваме нашата история и нашите традиции. Трябва да пазим, да помним, за да ни има. Аз съм новия кандидат за кмет на Младежки общински съвет, защото вярвам, защото знам, защото мога.